Здравейте на всички, аз съм Saskior 202 BG Edition и това е информативно клипче, в което ще разказвам за новият ми канал. Няма да съм с Saskior 202, но съм Saskior BG Edition, както го пише ето, ако го виждате на клипът. Ще съберем пак абонати, лайкове, коментари, всичко ще има. Само да потръгнат нещата с новия канал. Надявам се да имам повече абонати, отколкото миналия клип, от миналия канал. Сигурно се питате защо съм с нов канал. Бях се спрял да снимам с миналия канал на Saskior 202 и бях излязъл и бях се забрал паролата, което беше една огромна грешка. Така че и почнах сега с този канал Saskior 202 BG Edition и само това беше информативно. Аз бях на Saskior 202 BG Edition и това беше всичко за това информативно клипче и чао!